Кони Селект Фрухт внася над 100 вида плодове, зеленчуци, цитруси и екзотични плодове, винаги пресни, с доказано качество и на добра цена. Кони Селект Фрухт доставя безплатно своите стоки до клиента. Търсете плодовете на Кони в големите хипермаркети и в магазина до вас. Кони никой не може да я догони.